Така, взехме се едно душче. Сега ще обсъдим защо не е добре да консумирате алкохол, да пушите цигари и да пиете кафе едновременно. Както много добре знаете, цигарите, алкохола и кафето се предлагат на едни и същи места, като магазини и питейни заведения, локали или барове. Замислете се, местата са едни и същи, защото тези вещества са лекални наркотици. Повтарям, легално наркотично вещество. Вещество, което води до пристрастяване и зависимост, се нарича наркотично вещество. Когато вие употребявате едното, има голям шанс да почнете да употребявате и другото, защото го виждате как другите го употребяват съвсем свободно и законно. Повтарям, свободно и законно. Това е коварното в алкохола, цигарите и кафето. Съвсем законно и свободно се предлагат неща, които водят към зависимост във вашия живот. Те не само, че не ви помагат, а те ви пречат. Алкохола не ви прави по-умни, по-разумни, по-смели, по-интересни. Вие сте си такива сами по себе си. Кафето не ви събужда, събуждате се вие. Вие просто се пристрастявате към него. То не прави нищо, освен да ви пристрастява. Цигарите не ви успокояват. Успокоявате се вие. Те просто не правят нищо, освен да ви съсипват. Ролята на всяко едно от тези вещества е да ви направи зависими. Зависими защо? Защото всяко едно отделно тях струва пари. Като се замислите, това е цената, която вие плащате, здравето си и вашите средства, които заработвате с честен труд. Казвам честен, извинявам се, защото има хора, които и с нечестен, няма значение, не искам да игнорирам нито един от другия, просто аз с честен труд си ги заработвам парите. Искам да кажа, че ходя на работа. Това искам да кажа просто, не искам никой да обидя. След като всеки ден може да даваш за кафе 2-3 лева, за цигари 5-10 лева, 20 лева, ако пушиш повече и за алкохол 20 лева, замисли се, това са 30-40 лева на ден, като ги умножиш по 30 дни, това са 1200 лева. Само за цигари, кафе и алкохол. Мисля, че сметката е много проста, ясна и точна, защо тази зависимост се прекарва в обществото и е толкова достъпна за хората. Отговорът е ясен, за да вземат парите ви. И никой не го интересува за вашето здраве, освен вие самите. Пазете здравето си и бягайте далеч от тези зависимости. Бъдете здрави, бъдете умни. Благодаря, щом гледате тези видеа. Вие вече сте умни и имате шанс, да станете още по-умни и още по-здрави, отколкото сте сега. Благодаря ви много, че следите канала. Обичайте се, обичам ви и аз.